Над 90% от хората в Старозагорска област са изклали доброволно прасетата в задните си дворове, без да предизвикват проблеми и напрежение. В региона все още няма регистрирани случаи на африканска чума по свинете, но се очаква пикът на заболяването тепърва да предстои с откриването на ловния сезон за диви прасета, който започва на 1 октомври. Проверките и сроковете за изпълнение на мерките за справяне с болестта продължават да текат, заяви областният управител Гергана Микова. Продължава да тече срока, в който стопаните трябва да декларират, че доброволно са заклали прасетата, да подпишат декларация, че са извършили необходимата дезинфекция на местата, където са ги отглеждали. В резултат на тази събрана документация ще бъдат изплащани средствата за подпомагането за прочистване на местата, където са отглеждани подобен вид животни. Срокът, в който трябва да бъдат предадени списъците, е 26 август, а по нареждане на Старозагорската областна епизоотична комисия, те трябва да бъдат поставени на видно място. На видно място в населените места да бъдат поставени списъци с хората, които са декларирали и са гарантирали за това, поставяйки подписа си под тази декларация, че са изклали прасетата си в задния двор и са дезинфекцирали местата, в които те са били отглеждани. Това е една мярка с цел превенция на злоупотреби. Финансовото подпомагане за дезинфекция на собствениците на заклани прасета ще се извършва само на базата на коректно попълнени комплекти от документи.